Здравейте, пак съм аз. Тук ще играем пак същата игра, само че с мод BR Force 2. Както виждате, има и старт на гейм, има и синглплеер, но аз пак ще влизам в мултиплеер. Ето ме, пак съм си аз. Май няма да има сервер за този мод. Има един. Ето го. Но той е празен, тъй че ще играя в мултиплеер. Само че ще си хостна на тук да избера любимия мап. Ето го. Ще е на Battle. Всеки ще е по 5. Ще има 5. Добре, всичко е готово. Да почваме. Хората няма да ви видят сървъра в това, защото ви аз нямам реално IP. И затова. Ето. Би трябва да е заредил вече. Ето, да. Аз съм на Републик. Ето такъв. И нищо няма много пари, се слагам само от тези. И дън. И ето ме. Ето ги моите. Искам самата да ви е качен по-нагоре. Сега да е хикс. И е така. С десен бутон натискате и таковате мерника, с ляв бутон се стреляте. Още не знам как да пускам меле оръжие, защото едва вчера го стеглих мода. Както виждате. И копчето под ескейпа можете така да оглеждате. Така, готово. Като гледам моите първи наводят на къде са, за първ път игра на този мап. Тоест не за първи, за втори. Защото първият ми път, когато играх, беше пак битка. Тук само че с хора. С мои приятели. Бяхме много. Към 20 човека. Ето тук всичките заседат винаги. Имам пред ботовете. Там са сепаратистите. Тук. Дали ще убием някакъв. Много е лесно. Сега ще убием някой. Ако искате да стреляте наш, вие сам ще се убиете. Ето убих един. Ето тук да се скрива. С ръто също така може пак да правите. Там аз не искам. Те като гледам са много криви. Хедшот бих. Сега на този. Ще бе хето. Ето, както ви казах, много е лесно. Ето. Сега този малко ще му се полигавя. Така влизам. Чакайте. Какво? Не знаех, че роботите имат кръв. Не си пак бъгаво са го направили. Аз както вижте вече имам повече пари. Ето това тук 1000, не знам какво е. Чакайте сега. Ще се сменя с Джедай.
Добре, ще сложа този и само това. Сега ще ги изненадам. Ще мина по реката. Няма да научат. И реката не е дълбока, това е добре. Сега ще отида до тях и на всичките ще ги убия. И така следващия път ще ви покажа последно с това. С джедая и ще прекратя, защото при мен стана много късно. Не знам за вас. Ето ги. От тук не. И от тази скала пък ще почнем да го тръгне. Тоест не е от тук. Ами и за да сме по-нахални ще отидем. Ето тук. Ето ще малко по-напред. Ето тук, така. Ето. Ето ще му се поизлигавя малко. Добре. Ето ме. Крещи. О! Изпуснах си меча. Така е много тъпо, да знаете. Добре. Този прилича малко на цикън. Пак ще мина оттам. И ще ги избия всичките. Ако сте на битка, забележите ето тук отгоре. Имате колко победи и колко загуби. Разбира се, имат време. Ето сега, вие можете да се пазите от куршумите, само да знаете откъде ще ви дойдат. Но кеф е така да правя. Вижте колко потопя във водата. Чакай да видим. Нищо не става. Мислех, че ще изгасне. Добре, сега да отидем там. Едно е много странно, че когато играете, винаги, независимо какъв, дали сте друид или нещо подобно, ето тук забележите винаги едно и също. Винаги. Лазерният меч, какъвто и цел да ме избере, той пак ще е такъв, какъвто си е. Защото, чакай, както виждате, има и такъв меч. Ако взема такъв, ще изглежда пак е така по същия начин. Така ще видим. Ето. Благодаря, че гледахте. До скоро.